Седмицата, в която държавата преживя една от най-големите си трагедии, седмицата, в която съдбата на една банка напомни най-черната финансова година от прехода, да, точно в тази седмица изплува и underground война заради бомба в дома на една емблематична фигура от миналото, спрягания за наркобос Димитър Вучев Демби. Той оцеля за пореден път, само домът му пострада леко. Следват ексклузивни кадри от инцидента, с които разполага BTV, и първото телевизионно интервю на Демби взе го Росен Светков. Един силен среднощен взрив събуди спомена за позабравени митични герои от 90-те години. С неофициална биография в обществото на мощни подземни наркобосове, без присъди. Мишената на последната атака – къщата на Димитър Вучев Демби, свързван с наркотрафик, грабежи, атентати и побои, и основен свидетел по делото срещу Златомир Иванов Баретата. Това са щетите отблизо. Показва ни ги самият Вучев, който за първи път допуска телевизионен екип в дома си. Взривното устройство попада в двора през оградата. Отгоре си има на камерата спуснато с въже. Оттам имаше едно дърво, ето къде го сбушило, и то беше с гуми с едно зебло отгоре. Си тренирахме там нещо. И между него и това и вълната де-факто една там ушушка. Тук, гледай, снимай домата, не ме снимай мен, отиде всичко. Първата ти мисъл, кой? Първата мисъл... Кой хвърля взрива? Първата мисъл беше, че е бомба. След това вече видях, в тъмното нищо не се вижда. Излезахме отвън, като гледах, но нищо. Втора мисъл тогава, кой стои за това? Втора мисъл, не съм го мислил още. Днес разпитват Златко Баретата в арест. Едва ли е той. Даже не съм казал, че е той. И не казвам, че е той. Нито са мои съученици от Люлин. Там нямам врагове, имам приятели. Златко, вика си, че убива животни, аз отглеждам животни. Виж какъв парадокс. Ето, снимай ги, те се продават невзривени още. И парите ги даряваме, това е популизъм. Ама трябва. Имаш ли война с Златко? Няма война с Златко, бе, човек. Нито подозирам, че Златко, той не е толкова глупав. А това нова нарковойна ли е в момента? Или са пак измислици на медиите? Нарковойна, значи трябва да има нещо взимане данък с наркотици. Аз нямам. Кой каквото си прави, той си знае. Ти се осмели да свидетелстваш срещу Баретата. За фирмата, разбира се. За Баретата не съм разказал нищо, но... В съда? В съда. Разказах това, което вие... Срам ли вие или ви е страх да го... което го знаете, да го кажете, бе, човек. Нещо ново ли съм казал? Това е, нищо ново не съм казал. Сега, че някой се отказа от показанията си, тия Тишо там, тия Марио Бошков, Дрън. Те са изнасилени в затвора, естествено, че ще си откажат по показанията си. Но ти държиш на това, че е истина, каквото си казал. Той движи тази банда. Това е казано, където трябва да кажа. Дали фаща дикиш не ме интересува. Ако съм само един свидетел, да не го осъждат, защото е грозно да се осъди човек на свидетелски показания. И ще остане за пример на обществото, че няма такъв човек, че не е имало такава фирма, че тия хора не са избити. Ето това е. Да стане като другото дело с магните. Занесли го в УНСС да го изучавали на делото. Какво имате да изучавате в това дело, бе? Господа студенти ще учат за маргините. Бил ли си част от тази фирма? Бализъм. Не. Аз съм имал някакво участие като охрана при Тони Милтенов. Това е след това вече. С тези нямам нищо общо, нито ще имам. Определял ли си нещо през години? Какво да се разпределя, бе, човек? В тия зони? Не знам, не съм аз лицето, което може да говори по тия теми. В Люлин, 4-ти, 5-ти район. Работи. Както говорят. Стига. Димитър Вучев не пусна камерата ни в фитнес залата, която е направил в дома си. Стените й са облепени с снимки на приятелите му, също сочени за наркобосове. Мето Илиенски, Антон Милтенов Клюна, Косио Самоковеца. И тримата вече не са живи. Липсват ми, всеки ден съм с тях. Това е, бе, човек. С какво се занимаваш днес? Днес нищо не се занимавам. Занимавам се с семейството си. Има един много ясно изграден мит и клише в съзнанието на много хора, че ти си наркобос, митичният наркобос от 90-те години. Така ми изнася на тия, които са. На кои? На тези, които им изнасят така. Има ли нещо вярно в този образ, който ти се изграждал във времето?
това, че са наркомани пияница. Ми не е вярно това. И много от нещата не са верни. Това е. Има една част са верни, друга не са верни. Кои са верните? Че съм човек, нормален човек. Имал съм грешен път, минал съм оттам, направил съм си сметка. За мен е кое е добре, кое е лошо. Видял съм и по-голямо взривно устройство, да речеме. Това ми се е случило. Така че нищо ново не ми се е случило. Не е нищо новото е, да речем, че се е случило на жена ми и на децата ми. Защото не са виждали взривно устройство. Да, аз съм виждал преди в казармата. И какво е усещането да оцеляваш така на ръба, защото ти се спасяваш? Ето пак. За щастие. За щастие. И Божа работа. Светата Троица, Божията майка. Вярваш? Истински християнин вярваш. Ма сега ли стана вярващ? Не сега. Така малко по-назад в годините. Станах истински вярващ. Не вярваш, защото има много някакви блажи, па отиде и после да църква и там се облажи и за те християнство малко се раздели такива малко... Ама заради тежка съвест или друга причина? Искаш да някакви грехове да бъдат опростени? Или не? Опростени. Аз моите грехове си ги нося на гърба си, бе, човек. Аз страдаш ти от моите грешки, нали? Моите шевове са по моето тяло, не са по твоето. Това беше Димитър Вучев Демби, един от спряганите, бивши или пък настоящи наркобосове. Когато такива случки изплуват в новините, това е сигурен знак, че държавата е сериозно разклатена. През 90-те години имената от подземния свят в новините бяха много повече. Престрелките и убийствата също. Кредитните милионери никнеха като гъби, а животът се обесценяваше. Много се надявам, че никой не иска картината от 90-те да се повтори. И слава Богу, имаме достатъчно аргументи да смятаме, че това няма да се случи. Какво става в държавата обаче? След рекламите следва един разговор, който освен, че е ексклузивен, е и много поучителен. Един разговор за бизнес, политика и държава, след който остава един риторичен въпрос. А въпросът е, къде всъщност е държавата?